Аз съм Любо, това е Рацио представя Животни фокус. Радвам се да видя толкова много хора на живо, в бар, кино кабана. Любимото ми заведение не само, защото на 10 метра от нас, има и други причини, които за момента не се сещам, но е факт. Не знам при вас как мина последната година и половина, но при нас мина в стоене по дивани, говорене в микрофони, записване на подкасти, видеа, някакви там микс неща, стримове, като цяло ужас. По никакъв начин не ми донеса това удоволствие, искам да ви гарантирам. Главно поради една основна причина, просто когато си наживо, нека си виждаш просто лицата на хората и нали, тази нали, огнетеност и тъга, че те присъстват тук и някакси просто не знае защо се е случило, но е факт. Нали, това просто ме зарежда. Не знам дали сте гледали, има един сериал, What We Do in the Shadows, какво правим в сенките. И там е един такъв енергиен вампир. И съответно енергийният вампир в момента, в който някой нали, изпитва някакъв дискомфорт и просто той само... Аз съм по този начин. Да, я се радвам да я видя. Продължение на предишното ни събитие, което беше за безсмъртието, сега решихме да направим нещо, което е отдалече свързано с него, именно да увековечим нали, монументално, нали, посредством фотографската леща, нали, серия моменти от натуралния свят. Нали, звучи малко като журналист от БНР в момента, не знам да забелязахте. Социалните ни медии в момента са пълни с ужасно много красиви картинки, където е браузата в Facebook, в Instagram и така нататък, има някакви феноменални неща, смисъл стоите и е скандално. Сега естествено според зависи от вашия фит, има различни видове диви животни, които намират в тях, нали, променлив опит има там. Но днес сме решили да си говорим за конкретно един тип диви животни. А именно, ще си говорим за диви животни и макрофотография. Като за начало, за да казвам повече скандални глупости, ще започнем с Ивайло Зафиров. Той е натуралист, завършил биологическия факултет, феноменално човешко същество. Също така природозащитник, еколог, супермен, мъж в сянка. Точно така, не, новото правителство си имаше го избере поне за три министерски поста. И като цяло с него ще започнем по първата ни тема за дивите животни. Сигурно чуете защо подявайте го каним също на днескашното събитие. Ами той освен всичко употребява и сходни неща на тези и съответно той снима яки неща, прави много впечатляващи изложби и прочее, които се надяваме евентуално да видим на някои от снимките, които ще ни покажем по време на събитието. Ивайло, заповядай. Айде! Здравейте всички, благодаря за това представяне. Всъщност сега се замислих дали има смисъл да си говорим за фотография или да мина на политическа тема, защото ти спомена правителство, такива неща. Ще се останем на фотографията. Благодаря за думите, за всичките тия суперлативи, аз не се чувствам така. Аз съм просто един обикновен човек, който има... много силна изразена любов към природата, от както се помня. И изразявам го по един единствен начин. Това е чрез фотографията на диви животни. Тази вечер ще се опитам така, в рамките на 20, 25-30 минути да разкажа какво всъщност е фотографията на диви животни, какви са основните изисквания, с какво трябва да разполагаме, не само като техника, за да успеем да направим една снимка, която така хваща не само окото, но и душата на всеки, който я види. Като фон съм подбрал една селекция от снимки, които съм правил в последните 10-ти. Правени са България, също така в Гърция, в Сърбия и доста от тях са правени по време на пътуванията ми в Африка. Кения, Танзания и Южна Африка. Какво е всъщност фотографията на диви животни за мен? Всъщност това е средството, чрез което
аз мога да се докосна най-близко до най-интимните моменти на дивата природа. Да ги запечатам и след това да мога многократно не само да си спомням за този момент, а и да го визуализирам и да виждам всеки един детайл от поведението, от съществото, което е запечатано на тази снимка. Тоест неща, които в реалния живот, колкото и да сме наблюдателни и да имаме средствата, не можем да забележим, докато на една снимка тези неща веднага се виждат. Но освен това, освен безкрайната любов към дивата природа, трябва да сме и така, да бъдем и ветеринари на диви животни. На тази снимка виждате известния български ветеринарен лекар, доктор Мирослав Тодоров, който всъщност е и един от известните български фотографи на диви животни. Естествено, това изискване е в кръга на шегата, но както виждате от тази снимка, помага. Така, да минем на основните неща под формата на фотографска техника. Това, което ни трябва основното при снимането на диви животни е да се доближим до обекта. Това става чрез обективите. Те ни дават тази възможност. Това са така наречените телеобективи. Всеки един обектив, който е над 50 мм дължина, се смята за телеобектив. За нашите цели обаче са ни необходими обективи, които са с дължина над 300 мм, да започват поне от 300, това е обектив 400 мм. Обективите се делят на два типа. Едните са така наречените светло-силни обективи, които са за предпочитане, тъй като ни дават възможност да използваме много по-голям диапазон на светлината, т.е. от ранна утрин до късна вечер, тъй като те имат по-широка бленда, позволяват влизането на повече светлина в матрицата. Но тези обективи идват със своя минус, че тъй като са по-качествени, естествено са и по-тежки. Конструкцията има такава, че са доста по-сериозни. Виждате тук един 600 мм обектив, който е на бленда 4. Това нещо изисква сериозно отношение и не е за всеки един момент да бъде разнасен. Затова при избора на техника компромисът е или нещо по-леко, което е за ежедневна употреба за всякакви ситуации, позволява ни да снимаме движещи се обекти, да хванем, например, лястовици или бързолети в полет, но в същото време не ни позволява да снимаме, да кажем, по това време, по по-ниска светлина, или пък да инвестираме в нещо по-скъпо, с по-широка бленда, по-светлосилен обектив, който ни позволява да използваме светлината, така по-голям диапазон от светлината, и естествено да правим по-качествени снимки. Това е по отношение на обективите. Тоест, трябва да решим, в зависимост от това с какъв бюджет разполагаме, към какъв обектив да се насочим. Естествено, по отношение на телата, на камерите е не по-малко важно какъв ще е нашия избор. Аз ще говоря за огледалните фотоапарати, т.е. традиционните, които се ползват при снимането на диви животни, тъй като новият тип безогледална фотография все още така не е широко застъпен и може би изисква така още малко разработка, за да може да е сериозна конкуренция на тези големи и тежки обективи, тъй като новата безогледална технология е много лека и позволява, да се казва, да си носи от джоба. Така. Два вида тела има, т.е. два вида тела има по отношение на това каква е тяхната матрица. При едните типове фотоапарати матрицата е пълно, така наречената пълноформатна матрица. Това всъщност е, ако можем така да кажем, върхът на техниката. Стремежа повечето фотографии търсят
този тип тела, тъй като пълноформатната матрица така дава доста по-добро качество на снимка. От друга страна, имаме матриците, които са с кров фактор. Това обикновено е между 1.3, 1.5, 1.6, в зависимост от това каква коя фирма произвежда. Каква е разликата? Разликата е в това, че да кажем, ако ползваме един 300 мм обектив и го сложим на пълноформатна матрица, той е 300 мм. Позволява ни само това приближаване. Ако използваме тяло, което е с кроп фактор, тогава милиметрите се увеличават толкова, с колкото е кроп фактора. Тоест, ако е 300 мм обектив, умножаваме го по съответния кроп фактор и сме с една идея по-близко до обекта. Всъщност, това е едно от, така да се каже, основните неща в този тип фотография, че ние се опитваме да се приближим максимално до обекта на снимане. Никога нашия обектив, с който разполагаме, не ни дава достатъчно приближаване. Тоест, ако в някои случаи важи максимата, че размерът има значение, то в този тип фотография несъмнено. Естествено, говорим за по-светлосилни обективи и тела с пълноформатни матрици, говорим и за по-висока цена. Естествено, с тази по-висока цена идва и по-голямото качество на фотографията. Така че всеки трябва да избере за себе си според бюджета, с който разполага. Така, понеже говорим за огледална фотоапарати с огледала, т.е. високо ниво на техника, имам един съвет, че никога не използвайте автоматичния режим. Даже ако някой ме попита, аз смятам, че автоматичният режим на снимане е несъвместим с този тип техника. Защото с автоматичен режим снимаме с нашите фотоапарати. С нашите телефони. Така че избягвайте снимането на автоматичен режим. Опитвайте се да снимате изцяло ръчен режим на снимане, т.е. да контролирате както бленда, така и скорост, или да използвате полуавтоматичните режими, като аз предпоръчвам режимите, които са с приоритет на бленда. Т.е. вие там избирате, вие решавате каква бленда да подберете, тъй като в този тип фотография е много важна дълбочината на фокус, която има в снимката. Нас ни интересува обекта на нашата фотография да е на фокус, а всичко, което е пред и зад него, да бъде приятно размазано. Това само по себе си телеобективите го дават като такива, но когато ние допълнително използваме възможностите на фотоапарата и селектираме конкретната по-широка бленда, тогава апарат автоматично си нагласи скоростта, която му е необходима. На тази снимка може да видите едни допълнителни неща, които се ползват за удължаване на вече дългите обективи, така наречените екстендери. Цифрата, която е изписана на тях, показва какво увеличение добавят към обектива, с който снимам. Те също са добра възможност за добавяне на милиметри и приближаване до обекта, без ние самите да се движим. Така, от тук нататък започва селекция на кадрите, които съм подбрал. Те сами ще се сменят, а пък през това време аз ще говоря за останалите неща, които са свързани с този тип фотографии. При снимането много важно нещо е този тип фотография, много важен е автоматичния фокус. Почти всички съвременни фототехники разполагат с него, но в този тип фотография много рядко използва ръчния фокус. Просто случаите, когато това нещо се прави, са минимални.
Затова ние като фотографи на диви животни адски много разчитаме на автофокуса. И е много важно тялото, което ще си купим и с което ще се опитваме да снимаме диви животни, да разполага с добър автофокус на първо място и второ, да разполага с достатъчно кадри в секунда. Тоест то да бъде едно бързо тяло, което да ни позволява да хванеме така серия от моменти от движението на обект. На излитаща птица, на преминаващ, претичваща сарна или каквото и друго животно да е. Освен това, освен снимането с автофокус, самият автофокус има няколко режима. Един е еднократно фокусиране на обекта, след което правим кадър и апарата отново префокусира едва когато ние натиснем бутона наполовин. Този начин на снимане е подходящ, но само тогава, когато имаме един статичен обект. Да кажем, кацнала птица, която е неподвижна за един кратък период от време, защото в повечето случаи дивите животни са неподвижни за много кратък период от време. Но в останалите случаи, които преобладават, ползването на така нареченият следящ фокус, това е система, която постоянно се активира от движението на обекта и префокусира. Това, заедно с многото кадри в секунда, ни дава подсигурява, че ние ще успеем да направим една серия, в която всички кадри или поне повечето от тях ще бъдат на фокус и ще сме успели да хванем всеки детайл от движението на съответния обект и да видим интересни моменти от неговото поведение. Като стигнахме до поведението, всъщност другото много важно нещо в снимането на диви животни е познаването, знанието за самата природа. Защо? Защото всички тези наши обекти от дивите природа, те са до голяма степен непредсказуеми. Но ако ние ги познаваме като част от техните навици, всеки отделен вид животно, ще можем при снимането да предвидим до някаква степен какво то ще направи в следващия момент. Давам един пример. При снимане на птици, например, птицата е кацана, но вие искате да я хванете в полет или как излита. И обикновено това се случва много трудно, защото тя го прави за части от секундата и изчезва. Виждате си снимки, поглеждате си снимките и се оказва, че там няма нищо или част от опашка, част от крило останало. Какви са знаците, по които вие може да разберете, че тя си ще излети? По принцип, повечето птици, преди да излетят, се изцвъкват. Да, така е. Това е механизъм, по който намаля теглото, за да има по-малка загуба на енергия, когато излитат. Тоест, това са едни такива дребни и понякога смешни неща, но ако човек им обърне внимание и ги научи, ще успява да направи много по-добри, ще си подобри качеството на снимките. Другото е, ако имаме същият обект, кацнала птица, искаме да я снимаме как излита. Трябва да имаме предвид, че в повечето случаи птиците излитат срещу вятъра. Тоест, ние трябва да се позиционираме така, че вятъра да ни е в гърба, за да сме сигурни, че птицата ще излети, ако не фронтално срещу нас, поне в някои от тези посоки, които нас ни устройват. И това не се отнася само за птиците. Всеки един вид животно има свой конкретен начин на живот, конкретни навици, обитава конкретни места и появява се по различно време на деня, ако щете. Така че това е също много важно за правенето на добри снимки. Да научим какво прави това животно, къде се намира и да бъдем подготвени не само от гледна точка на подходящите светлинни условия, кога да снимаме, като например да използваме най-подходящата светлина в първия час след изгрева или в последния час преди залеза, когато е най-топлата светлина и така дава най-приятни тонове.
Така, другото много важно нещо е, много често правим снимки на прекрасни животни, успяваме да ги снимаме в прекрасен, много така интересен момент от движение, в някакво действие. После си поглеждаме снимката на компютъра. Да, чудесно е, обаче тя не седи добре. Защо не седи добре? Оказва се, че не седи добре, защото ние не сме си подбрали фона. Той е прекалено претрупан, цветово, има някакви обекти, клечки и така нататък. Прекалено е близко до самия обект на снимане и той е също на фокус и някак си нашия обект се губи. Това могат да го потвърдят всички, които снимат диви животни, че не по-малко важно от самия обект, който да е на фокус, да е така да хваща окото, е самия фон. Затова трябва да се внимава за тези детайли, да се планира внимателно откъде ще дойде това животно, на къде би могло да тръгне, какво има зад него, да се позиционираме така, че да хванем в кадъра най-добри аспект. Така, освен фона, много важна е самата композиция в тази снимка. Къде се намира този обект? Едно от най-важните неща е да дадем пространство на обекта в тази снимка. Тук, т.е. този обект да не е центриран, да не е в средата на снимката, а общо взето пространство да е натам, на където той гледа и на където той е обърнат. Това обаче е много трудно, тъй като обикновено нашите обекти не седят статично, те се движат. И е много трудно ние да фокусираме и да прекадрираме така, че да се намира в идеалното място на снимката. Освен това, ние ползваме централна точка на фокус, която е най-чувствителна, за да може всичко да е изрядно на фокус и да е кристално ясно. Не си спомням дали го казах, но в този тип фотография ние търсим ефекта обекта да е и изрядно на фокус и с кристална чистота. Т.е. да се вижда всеки детайл от него, но не и фона. Другото важно нещо е, освен композицията, много важно е да има някакъв зрителен контакт. Т.е. да направим снимката тогава, когато обекта гледа, ако не директно в фотоапарата, то поне в нашата посока. Защото ако е обърнат някъде настрани и гледа в обратната посока, някак си губи се този елемент на привличане, нали, на окото. Другия съвет е, когато снимате дива природа, важно е настройките на апарата да са такива, че да правите снимките в формата, който излиза от апарата директно без никаква обработка. Защо? Защото обикновено в този тип фотография изискванията или така, предизвикателствата пред снимащия са толкова много, че обикновено от цялата сесия снимане има един, два или три, може и повече, зависи кой колко е задобрял снимането и с каква техника разполага, но обикновено кадрите, които са наистина на фокус, наистина ни харесват, наистина така ни носят удовлетворение, че сме успели да снимаме това, за което сме си мислили, което сме искали да направим, са много малко. Но дори и те понякога така искат някаква малка корекция, която после можем да направим в някои от програмите за обработка. Затова моят съвет е да се снима в формата, който излиза директно от фотоапарата без никаква допълнителна обработка, за да можем лесно да променим дали експозицията не сме успели в бързината да я нагласим както трябва, дали нещо друго, но да можем после с една финна обработка да ги оправим тези неща. И тук идва въпроса, доколко е етично и доколко една, така се носи в пространство, една чиста фотография, нали, дори на диви животни, носи на обработка. Ами, съвсем честно мога да ви кажа, че всеки един кадър, който видите в мрежите или на изложби, или където и да било, снимка на диви животни, и такава, която ви хваща окото и възхитата,
всеки един е подложен на някаква обработка. Въпрос е каква? Обикновено човек, когато започва от начало да снима, той се увлича така да маже малко повече с обработващите програми, защото експериментира. Но с времето, с опита, с това гледането какво правят имената в този бранш, добива представа, че всъщност най-добрата обработка е финната обработка. Тоест тази обработка, която само подсилва съвсем леко качествата на снимката и, ако се налага, елиминира малките грешки, които сме допуснали ние при снимането. Споменах и за обработката и стигам до един, така, поне за мен самия, много важен аспект на този тип фотография. Тя става с цялата тази дигитална ера, в която живеем, този тип фотография става все по така примамлива и все по-достъпна за много хора. Защото от една страна цената на фототехниката пада, нейните възможности се повишават. И все повече хора се запалват да снимат. Спомням си, допреди 15-тина години можехме да се преброим, ако не на пръстите на две ръце, поне на пръстите на четири ръце, хората, които в България така по-сериозно се занимаваха с тези неща или имаха интерес. Сега нещата са коренно различни. Има групи в Facebook, в интернет, където десетки, стотици хора са се запалили, купили си техника, излизат, снимат, четат за природата, за птиците, за животните, за насекомите, за всичко живо, що щъка, и се опитват да го снимат и да направят снимката на живота си. Така, това е прекрасно, защото от една страна възпитава у хората любов и възхищение към природата, което променя и отношението ни към нея. Но от друга страна има един такъв елемент, че ако не познаваме добре обектите на снимане, ако не знаем какво точно правим, има опасност да навредим и то сериозно на дивите животни. Какво имам предвид? Имам предвид, че една такава снимка не трябва да се прави на всяка цена. И какво имам предвид под всяка цена? Това е, че да не се доближаваме до гнездата на птиците. Да не влизаме в резервати, защитени територии, там където те се размножават, където бихме само с нашето присъствие, ако щете не и физически, да по някакъв начин да стъпчем яйца или да малки, но само нашето присъствие там може да окаже силно негативно влияние. Например, ако стоим няколко часа близо до едно гнездо на някакъв дребен вид птичка, малките са съвсем новоизлюпени, още са голи и слепи, те нямат собствена терморегулация. Докато ние седим близко там и чакаме родителите да се върнат, за да успеем да ги снимаме, те се плашат от нас, обикалят около нас, пищят разтревожено, но не смеят да кацнат на гнездото, за да топлят малките. Буквално 1-2 часа могат да погубят цялото люпило. Без ние да го разберем, без да имаме, да желаем да направим нещо лошо. Но незнанието може да доведе до тези неща. Затова много е важно, когато снимаме диви животни, да се запознаем с видовете, които искаме да снимаме, да знаем кое за тях няма да е добре, кога не бива да ги приближаваме. Обикновено това е в периода, когато отглеждат своите малки и там, където го правят, непосредствена близост. Аз считам, че това е един много важен аспект, тъй като и се води постоянна дискусия за това нещо. Мога да кажа, че поне от нашата българска реалност нямаме фрапантни случаи, в които някой умишлено го прави, знае, че не трябва да го прави, но просто защото иска да си направи фантастичната снимка, отива и го прави. Постоянно се дискутира по групите, така създава се знание и се говори на хората какво трябва да правят и повечето го знае. Но това нещо постоянно трябва да се казва, защото винаги има шанс, дори само с нашето присъствие, да навредим на дивите животни.
моите лични съвети за добрата фотография на диви животни. Станете рано, много преди изгрев. Преди това, мислено, и не само мислено, ако трябва, отидете преди това веднъж на терен, разгледайте мястото, подгответе си мястото. Преценете откъде е светлината, откъде евентуално би бил вятъра, къде вие е най-добре да застанете, къде е най-добре, ако трябва да се прикриете, за да плашите възможно най-малко дивите животни. Ето това нещо е прекрасно. Мога да кажа, че много добре камуфлира. До там, че имах случай, един гръцки рибар щеше да ме напишка почти. Защото аз се бях скрил до един храст, той спря и без да ме види. Разработете си място, т.е. проучете си го. Естествено, проучете си обекта, неговите навици, кога е най-добре да отидете да го снимате. Винаги имайте излишни батерии. Няма по-лошо нещо от това да тръгнете да снимате, да ви се разкрие прекрасна картина и дейност и да се окаже, че вие сте си взели незаредената батерия. Или винаги си носете излишни карти. Това е другото нещо, което може да убие всякакъв ентусиазъм. Да се каже, че нямате карта в фотоапарата. Затова при настройките всички апарати го позволяват. Направете така, че този апарат да не може да снима, без да има карта в него. Случвало ми се един единствен път. Ужасно. Така. Също така, трябва да имате предвид, че вие като отидете в дивата природа, там не всичко е безопасно. Трябва да се пазите, трябва да носите репеленти със себе си, защото всички хапещи насекоми ще бъдат адски щастливи, че вие ще седите неподвижно с часове. Това после може да ви навлече доста проблеми. Не поемайте никакви изрични лискове, да се катерите по скали, за да стигнете до някакъв вид животно или гнездо. Общо взето, това е много набързо и много така на широко и общо, тъй като така се договорихме за такъв тип презентация. Естествено, във всеки един от аспектите, които споменах, можем да си говорим в часове. За конкретни настройки на апаратурата, за конкретна обработка, за конкретен тип снимане, кое е най-добре да се снима, дали отлегнало положение, за да бъдем възможно най-така ниска гледна точка, защото тогава фона е безкрайно размазан, да търсиме момента, в който сме на едно ниво с обекта, който снимаме. Да не сме нито отгоре, нито отдолу, но да търсиме най-ефектният момент да сме на едно ниво. Дали как се снима на фон небе, т.е. тъмен обект на светъл фон, как се снима светъл обект на тъмен фон. Това са все неща, за които може да говорим с часове. Тази част на залата има представители на гилдията на wildlife фотографите в България. Могат да ги потвърдят тези неща. Водени са безкрайни дискусии. Това е от мен набързо. Надявам се, че поне нещо съм казал смислено. Само една питанка имам към тебе, Иво, преди да тръгнеш. Тъй като в началото каза, че... нали, размера има значение. И съответно с това винаги е по-добре, отколкото с това. Нали, така, тая базуката, където е... Не, моето лично мнение е така, да. Брат, тогава, защо не сте всички супер здрави, брат? В смисъл, що просто не сте такива, смисъл... Нали, айде обратни... сега, какво искаш да кажеш? Такива сте. Само и съответно рибара, ако дойде и ти си е така, нали, смисъл малко по-различно ще е. Човек ще каже, чекса, тук. Ама той не ме може видя. Може би трябва. Дори да бях такъв, той нямаше да ме види. Тогава ще си бях... като скалата, разбираш. Освен това, слушай, ако бях такъв, имаше много по-голяма опасност да ме... Защото щях да покоривам по-голяма площ. Аз така се свих,
И той. Ама не се знае под голяма скала какво се крие, така че нали се срещаш. Добре, хора, да благодарим отново на Иво за неговата чудесна презентация. Участник днес е Асен Игнатов. Асен, заповядай. Асен също е виден агент на биомафията. Той е част от Природонощния музей към БАН, природозащитник, орнитолог и като цяло много разностранно развита личност. Сега се надяваме да не е прекалено притеснен, така че да ни каже и той доста интересни неща по темата. Ще се отпусне. И след това с теб, Асене, както и с Ивайло, ще седнем и ще направим една дискусия по въпросите, които сега ще ни зададат. Така че не знам защо Никола толкова странно просто се доближи до него. Нали? Така че да се надявам, че не ти е казал някаква страшна тайна, Никола. Да, но няма значение. Супер. Асене, ти си. Здравейте. Аз като гледам, Иво каза доста неща, само мога да го допълвам и да ви покажа малко повече неща, може би и практически, защото понеже така започна цялата презентация първоначално за снимането на дива природа и макрофотография, значи макрофотографията включва и дивата природа вътре, защото всичките тия насекоми и бабалюги, както ги водят повечето хора, те също са диви животни, както и земноводните, и влечугите, и каквото и да е още. Първо да ви кажа защо съм тук. Поради няколко причини. Едната е, че аз започнах да снимам не както Иво. При мен нещата тръгнаха по друг начин. Докато бях в природо-математическата гимназия, бях на един чин с един известен фотограф, може би, който не е във Фейсбук. Любомир Христов Лупи, ако някой са чували за него. Та с него започнахме заедно да рисуваме и да снимаме дивата природа. Само че той наблегна на снимането, аз на рисуването. По-късно се наложи да започна да снимам и аз, но поради друга причина, защото на мене ми трябваха снимки, за да хващам движенията на животните, да има екшън. Защото когато рисуваш дивата природа, общо взето той е като снимките, за секунди се появява животното, ти започваш да го скицираш, но няма време, той избягва и ти е добре да си приключиш рисунката, може би вкъщи, може би на място. Имаш нужда дори от не толкова добра снимка, за да свършиш работа до край. Това беше причината да започна да снимам по-сериозно, въпреки че започнаха да се появяват по-добри фотографии, които започваха да се появяват тук-там. И реших да започна да се занимавам малко по-сериозно, както и го спомена. Взех си малко по-добра техника, много се качи качеството, разбира се. Но самото снимане в макросвета се появи малко по-късно, поради многото ми пътувания сред природата. Основно се занимавах с снимане на птици, от време на време на някакви пеперуди, такива по-атрактивни видове, които се виждат отдалеч. Но се срещнах с хора, които до някъде повлияха доста силно на отношението ми, отвориха ми очите, така да се каже, към макросвета. Защото едно е да ходиш сред природата, да гледаш птиците, да гледаш небето в клоните на дърветата. Едно е да си гледаш в краката, да гледаш пеперудите, бръмбърчетата и така нататък. Срещнах се с един човек, един англичанин, който всъщност започва да ми обяснява много подробно. Той беше натуралист, много знаещ. И ми каза: остави само птиците, започни да снимаш всичко, което мърда около теб. Въпреки че аз започнах да снимам, разбира се, и растенията. Въобще, когато ходиш сред природата,
пролет и есен е супер за птици, обаче когато е жега, птиците се изпокриват и тогава се прехвърляш на насекомите, защото те са активни. Пеперудите и... Даже хубавото е, че някои от насекомите, когато е много топло, знаете, ние се изпотяваме, те имат нужда от минерали, дори по нас кацат, за да се снабдят с тези минерали. Не, че много от тях са активно хранени като възрастни животни. И така, всъщност за това започнах да снимам и макрофотография, с макроснимки да се занимавам. И сега да започна. Нещо. Там, където Иво почти приключи, така наречената снимането на диви животни или макрофотография включително, има няколко вида снимки. Едните са, можем да ги наречем по-художествени, това, което Иво говореше, да има развитие, да има композиция, да има дълбочина и така нататък. Но има и така наречените научни снимки, които могат да се правят в дивата природа. Там, където е важно да се вижда почти всичко на животното. Например, като снимате една пеперуда, е хубаво да я снимате и отстрани. И когато си отвори крилата, да е точно отгоре, за да се виждат почти всички белези, защото някои от, примерно, пеперудите, например, синевките, са доста трудно разпознаваеми и с много малки разлики са някои видове. Така че това са важни неща. Така, освен тези два типа фотография, в музея ми се налага често да се занимавам и с може би по-научна фотография. Това са някои от животните, които се налага да снимам там за научни статии или за някакви подобни издания. Това в случая беше календар на Българска академия на науките. Се наложи да снимам едни интересни, атрактивни насекоми, неща, които ги има в музея. И дори да ви кажа, с минимална софтуерна намеса, дори не се налагаше да се махат кърфиците, защото все пак да се знае, че това са специмени от самия музей. Така, макрофотографията включва и неживата природа. Тук мога да ви покажа някои от камъните, някои от другите обитатели на музея. И не само. Това е, което е всъщност много интересно, исках да ви покажа, е едни от фотографиите, които се правят на вече несъществуващите или да се сравняват с съществуващи видове животни. Там е важно да има някакъв мащаб, някаква линика, за да се знае колко е голямо животното за тези научни статии. Тук на дясната фотография може ясно да се видят някои от тези малки костички, които са повечето мерителни линии са 1 сантиметър или половин. Това са ногти, разни костички, по които някои от тях са описвани дори като видове. Докато и при тях, както и на снимката в ляво, е важно да се виждат дори някои от бръздите по зъбите, защото те са важни също за описването на видовете. Тоест, тук е много важно осветлението, как ще си играете, но понеже е затворена среда, вие може да правите, имате време за всичко, така че може да правите каквото искате. Със светлината да си играете. Много често колегите, този тип снимки ги правят различна, понеже се налага понякога да се правят и микроснимки, където дълбочината на фокуса е много малка и тук се намесва софтуера, който се ползва да налагате няколко снимки една с друга, за да целият обект или цялото животно да е на фокус. На мен не ми се е налагало. Не съм много фен също на тия софтуерни игри. Затова гледам всичко да е направено, т.е. минимално да навлизаш в обекта, да си играеш, да махаш линии
и така нататък. Ето тук един пример, понеже подръчните материали много често, когато вървите в природата за макрофотография, се налагат. Нямате мерителна линия, това е ръката, мисля, че на ДНР ръка или крак на един тюлен под Каварна. Вече мястото го няма, беше пълно с... имаше един слой, където имаше доста вкаменелости на един от камъните, който всъщност е в природонаучния музей. Може би около метър да е. На него има около 15-20 следи на животни, крокодили, разни птици и така нататък, и от двете страни, което е много интересно. Когато решихме да отидем на мястото, вече местните бяха направили там към митената ферма доста добра работа, така че нищо повече не можахме да вземем от там. И така, сега по-набързо, това, което Иво говореше също за дълбочината на фокуса. Когато обаче снимате в макрофотографията, ще ви е много по-лесно. На мене не ми се налага нито да обличам такива костюми. Просто по-скоро използвате много често репеленти. Хубаво е да носите на коленки, особено ако ходите просто така някъде в природата, по една пътека. На мене това ми е основният начин на снимане, защото много често пътувам с чужденци, които идват тук в България да снимат. Да не забравяме, че България е една от страните с най-богато биоразнообразие в Европа. И тук може да за много кратко време да се видят различни местообитания, т.е. за 10 дни, 2 седмици, все едно сте ходили от северна до южна Европа. Почти всички местообитания може да се видят. Този пример тук съм дал как фокуса, понеже е плитък в случая, само един от цветовете е на фокус. Хубаво е, когато снимате и растения, и каквито и да са от живата и неживата природа, понякога се налага и е хубаво да има снимка на местообитанието. Когато снимате по-отдалеч едно растение, повече неща ще са на фокус. И е хубаво и цялото растение да се види, да правите и снимки на самите обекти отблизо. Тоест, когато се някакъв проблемен обект не може точно да бъде определен, не че е необходимо, но е хубаво. Много често се налага, особено за някои от птиците, как ще докажеш, че видя тази птица. Едно време беше трудно, сега е по-лесно. Затова и първо се снима и след това се гледа. Ето тук отново да се повториме за фона. Може да изберете обекта, да покажете местообитанието, какви са другите наоколо растения. Ако искате да се вижда и композицията да е по-добре, намирате растение като това в дясно, което отговаря на тези изисквания. Зависи какво искате да направите. Дали е художествения кадър, дали е научен кадър. Аз правя, гледам да направя всичко, ако имам време, особено за насекомите е така. Ето тук, по този начин, мога да ви покажа това за фоновете, което вече стана дума. Едни и същи водни кончета, има време, те са заети, вие ако не ги безпокоите. Насекомите е хубаво да знаете, че се снимат, като искате да ги снимате по-отблизо, понеже... както насекомите, така и земноводните и влечугите общо взето регистрират движение. Вие ако се движите много бавно към тях, те няма да ви открият. Тоест, може да извадите антенките на пеперутката, без тя да ви усети, ако много бавно го направите. Разбира се, че внимавате с сянката, защото тя веднага ще реагира. Тук в този случай просто първия кадър е този, който виждате в дясно. Фона е доста дразнещ, затова имах време да се премести от другата страна и да го снимам. Ето тук по същия начин. Едно голямо поле с тръни. Първия кадър е отгоре. След това направих този долу в ляво. И това е някаква игра на фоновете, когато застане и концентрира погледа върху дясната снимка. Но пак ви казвам, зависи дали животното ще позволи това да го направите. Ето отново принципите в фотографията, както и в на снимането на дивите животни, снимането на по-дребните,
В случая това влечу го един гущер, който го снимах много бързо, защото, както ви казах, първо правя една снимка, за да знам кое е животното по-късно, ако не мога да го разпозная. Но този гущер, като мене, се вълнуваше също доста дълго, но не мърдаше от... беше на средата на пътя и виждате първата ми снимка, която направих. И аз бавно, всъщност, отдалечих, защото не бях с, бях с голям обектив птици. И направих този кадър, както каза Иво, от... всъщност легнах на пътя и направих този кадър, който всъщност виждате, тук има някаква рана на гущера, която е до някъде дразнеща. И понеже това животно сътрудничи с мен, аз успях да мина от другата страна и да направя този кадър. И напоследък, понеже почти всички фотоапарати, огледално рефлексни и сапонерки и всякакви такива позволяват да се правят видеа, когато направите тези кадри, направете си и видео. Аз съм събрал доста видеа за всякакви филми, за филмиране и така нататък. Трябва да ви кажа, че и колегите ще го потвърдят. Със сигурност нашите фотографии могат да направят по-хубави филми от National Geographic и Animal Planet, но да не навлизаме в тази тема. Това е, което исках да ви покажа. На същия гущер. Да, то се чува и звук. И понеже, за разлика от птиците и животните, които са доста по-далеч, тук се намесва фактора, че няма как понякога автофокуса да ви помогне, затова често се ползва ръчен фокус, както в случая. А това искам да ви покажа. Тук се вижда, не знам дали забелязахте, аз съм си сложил апарата на земята и понеже нямах тринога или нещо, на което да ми съдейства и да го насоча точно към гущера, си бях подпрял с пръст, за да се наведе обектива. Заедно с сърцето на гущера може да се усети и моето сърце как се ти. Тук бях с един много добър. Това е същия случай с гущер. На същото поле в Северна Гърция бяхме. Добре, че там шофьори има малко по тези северногръцки планински места. Имахме време да наснимаме тази огромна змия. Аз се радвам на тази фотография също, а това е моят резултат, която тя абсолютно много ни сътрудничи. Значи, ако бавно подхождате към обектите, включително и птици, и пеперуди, и каквото и да е живо, първо, животните не усещат опасност. И колкото по-дълго имат, ако имате време, разбира се, да останете там, те ви приемат по-естествено, като част от... като друго животно, което просто си живее там, адаптират към вас. Така че това би могло да ви помогне, особено когато правите тези снимки на пеперуди. Ако се приближите много бързо към една локва, пълна с пеперуди, те се разлитат. Но ако застанете там и не мърдате, значи те се връщат със сигурност. Просто вие, а каквото и движение да правите, трябва да е много бавно, без те да ви усетят. Това, което ви казах за фона, сега само искам да спомена за наместа на светлината. В макрофотографията, понеже повечето насекоми са, повече ви позволяват да ги снимате, когато е слънчево също, но там се получават едни много неприятни сенки. Ако нямате, не си носите някакви, да кажем, плоскости, можете сами да застанете много бавно, да покриете пеперудата, както в този случай е с моята сянка. Да я снимате и отдолу. И тук всъщност показвате едно, докато там, където има сянка, показвате друго. Тук беше важно да се виждат тези
Ако ги бях покрил, може би нямаше да се виждат тези отблясъци на тази пеперуда. Ето я е отдолу. Този тип насекоми много често са заети, когато е много топло, са заети да взимат минерали, особено от тези, които виждаме от всякакви животни всъщност, дори от урината на бозайниците. Това за композицията вече го говорихме, няма да ви го споменавам. Понеже стана дума за аз за техниката, ще говоря само няколко думи. Това, което каза Иво, в макрофотографията, като идете в един магазин, кажете за макрообективи, веднага ще ви кажат кои са макрообективите, до около 150 до 150 мм, въпреки че на мене ми се налага 70-200 мм обектив. Той е по-универсален, могат да снимам макро и микро, както и да е. Но за макрофотографията този тип сапонерки са много удобни, можете да си го носите, правят страхотни снимки, просто да знаете, че те променят обекта много като пропорции, като линии, защото ако снимате един квадрат отблизо на макрофотография, ще видите, той почти ще прави сфера, т.е. кръг. Така че да знаете, че се променят много. Затова е по-добре да се снима по-отдалече, за да не се променят пропорциите на животното. За да снимате на макрофотография, има някои от сапонерките, които ви позволяват до 1 см. Да знаете, че 1 см, но трябва леко да се зумира, т.е. да има 2-3 по на апарата, за да заработи този макро режим. И тогава стават много добри кадри. Но не е много добре да го снимате много отблизо, освен ако не искате нещо конкретно да снимате. По същия начин седите и чакате, докато животното, както при птиците, ако успеете да го уловите, да знаете на къде ще тръгне. При тях не е задължително вятъра да действа. Ето това е едно, докато ходех за птици в източните Родопи над Маджарово, видях ето това животинче, което лазеше като едно малко нокътче по тревичката, направи ми впечатление и стана много добър кадър. Просто където и да вървите, каквото и да правите, снимайте. Това е моя съвет. Снимайте поведението. Тук са мъжка и женска пеперуда, които съм ги заснел в Турция, като бяхме на експедиция за едни други животни, но трябва да ви кажа, че поведенчески тук има 10 минути една страхотна игра, невероятна. Поведението е много важно да го снимате. Виждате мъжкия паяк къде се е скрил. Може би си е свършил работата и сега се чуди как да напусне обекта на любовта си, защото той със сигурност може да го схруска. Тук от тези... Въобще света на насекомите е много интересен, ако навлезете в него с... Т.е. той да ви приеме, да се умеете така, че да направите, че все едно не сте там. Може да разкриете всички тия филми на ужасите, които гледаме и по които са правени фантастичните филми. Това е една паразитна осичка. Това е един бръмбър, който лази много бързо. Знаете ги тези хищни бръмбъри. Тук има една... Няма много време. Отделните видове, отново е хубаво да ги снимат отгоре, отдолу, отляво, отдясно. Не се знае за какво ще ви се наложи. Не само за спомените, когато се връщате назад исторически. И само да ви кажа, ето това водно конче, пак познавайки поведението на животните на студен кладенец, когато нямаше абсолютно нищо, просто беше абсолютна жега, няма никакво мърдане на животни, това водно конче, използвайки сянката на дърветата, те имат едно местообитание примерно от 50-60 метра, обикалят го постоянно, минават през едни и същи места. Нямах тринога, но това много лесно с тринога заставате на мястото. Виждате го къде е, минава водното конче. Наръчен фокус. Фокусирате го там, слагате си нещо да фокусира той, докато ходи нагоре-надолу. Слагате го, фокусирате го и го чакате. Значи той се връща на определени места, седи да си огледа района, стига до вашето място и снимате с много кадри. Трябва да ви кажа, че невероятни резултати. Но пак трябва да им познавате поведението или просто ако не го познавате, наблюдавайте природата, бързо ще влезете в час. Да, хубаво е да четете и книжки, и да слушате и да ходите в природата, може би първоначално с хора, които
разбират как се случват нещата. И ето, това е по същия начин. Но да знаете, че триногата много ще ви помага, особено тези триноги, които се отварят до края, слизат додолу. И ако те и разни други обекти, можете от тези с централната ос, която се вади, чупещото рамо, също много ще ви помага. Ето тук с едни, няма много време, свършваме. Така се ходи в природата с много пеперутки. Големите групи понякога не са много френдли един към друг, но някои седат по 20 минути и снимат една пеперуда, докато тя излети, вместо да снима и да даде място на друг. Обикновено насекомите, ако не си заминат и избягат някъде, общо взето позволяват и са много по-френдли от птиците и от бозайниците. Използвате много често ето този вид светкавици или от двете страни на макрообектива. Често ползвате монопод, но да ви кажа, че когато използвате светкавици, много добре знаете, че всичко става плоско. Не е добре. Зависи за какво ви трябва. Ако е някаква за спомен, научна фотография и нещо, тогава ползвайте или е тъмно мястото. Но от всяка една гледна точка не е добре да използвате. И последно завърша, когато обекта ви позволява или заед по някакъв начин, можете да стопирате вятъра по някакъв начин такъв. И така, благодаря ви. Момчета, вече са ни подготвили в интерес на истината някакво количество въпросчета. Само преди да влезем в темата, как се случи това с рибаря? По естествен начин. По изцяло естествен начин. Историята е следната. Киркини е едно място, където могат да се снимат много, страшно много птици. Напомня до някъде и надявам се Асен ще ме подкрепи, поне на мен лично, ми напомня до някъде на някакво африканско местообитание. Защото там река Струма се влива в езерото. Избивам. И то се намира на един такъв кръстопът между севера и юга. Mm-hmm. И целогодишно бъка от птици. И е притегателно място. И имаше един период в живота ми, където почти всеки уикенд ходех там да снимам. То е обградено от едни диги, на които те са обрасли така тук там с храсти. И е много подходящо човек да седне там, особено с такъв камуфлаж, какъвто аз показах. Да се, до някой храст така да се позиционира и просто да се слее с околната среда. И всъщност самите птиците обикалят напред-назад. Чапли, корморани, гмурци идват близо до брега, кацат пред теб, при барчета и така нататък. И с часове можеш да се занимаваш с фотографии. И просто подигата вървят от време на време пикапите на местните. Да. Човека спря, аз така не можах да разбера защо спря, може би той гледа нещо известно време и преди да се качи в колата реши да се облегчи. Откъде знаеш, че не те е познал? В смисъл, не, той не ме видя, защото аз като се изкашлях, той почти получи инфаркт. То между другото, изглежда много като тия камуфлажните екипи там на снайперисти и неща и така нататък. В смисъл, ако се наложи, сега не казвам, че ще се наложи, но ако се наложи тук да правим някаква балканска война, неща и така нататък, нали, можеш да влезеш в роля. Нали, така. Най-малко да спотнеш къде са вражески танкове, неща, смисъл. Едва ли защото много спъва, няма да мога да тичам с него. Цялата ти работа е така. Просто вече нищо не прилича. Момчета, викам да започнем вече с въпросите от публиката. И като гледам топ въпроса за момента е, и който ще го задам и към двама ви. Кой бил до момента най-трудният обект, който са снимали, Асен? Най-трудният обект, който се снима до момента. Специално за мен това са ми любимите видове животни. Бухъл, скалолазка, а от макро... Това са неща, които през цялото време се подготвям. Искам да съм готов с заредена камера, всичко да е наред, да съм се отпуснал, както и в момента нервите да релаксирам. Обаче, когато се появи животното, и аз почвам целия да се треса, нищо не е на фокус, не мога да го хвана, вълнувам се. И общо взето това са при насекомите по същия начин. Има едни малки, на английски Little Tiger Blue, Taurocus, едни
малки приличат, едни малки синевки, които са с едни малки черни линии. Те са от синевките, но не са сини. С една Кафенки. Малка опашчица отзад. Значи тази пеперутка е ето толкова малка. И когато я видите кацнала, искате да я снимате, тя ако излети, вие не може да я видите. Тя така се слива с всичко наоколо, че не може да я видите, докато търсите наоколо, докато... Много бърз се размах има. Не. Такъв камуфлаж. Слива се с сов. Да, с бекграунда. С фон. А, добре, смисъл, като снимаш там, какво каза, сов или бухал ли? Бухал, да. А, смисъл, има нещо, което е в неговия... Мисля, това, че се слива с пейзажа или смисъл, поради някаква конкретна причина или е трудно за снимане? Защото ми е любимо нервата. Животно и ме вълнува... Да, тресете. Тресете. Точно така, отвътре. Добре, в смисъл, вие като снимате, защото като човек, който е изцяло неспособен да снима в продължение на повече от една секунда, даже пробвах, нали, като нали, човек, който си използва Инстаграм активно, опитам се прямо на някакви дълги експожери да снимам неща, да цъкам, въобще не ми се получава по никакъв начин. И основно драма ми е, че много ми треперят ръцете. Мисля, каквото и да правя, стабилизирам, облягам, такова не се случва. Зад фотографското устройство е най-важно, всъщност не е тази техника. Да. Аз съм идвал с групи, които идват тук с супер обективи и после си гледаме снимките и той вика, добре, защо нищо не ми се получава. И трябва на хора, които са пръснали един куп пари, да им обясняваш как да снимат, защото то наистина са настройки на апарата. Първо, много често забравят да сложат примерно фокуса да е в средата и птицата или каквото и да е, фона е отзад е супер фокус, обаче животното не е. Те, понеже апарата има много фокусни точки, ако не си го нагласил в средата или където тоест искаш. Имаш технически някакъв... Трябва да си технически подготвен първо, да можеш да оправиш фотоапарата с настройките и второ, това което и Иво го каза, да се знаят поведението на животното, или да използваш някакви методи на място, с което да си подпреш телефона. Аз това забравих да кажа, само да го вметна, че с съвременните телефони макрофотография става супер. Пак трябва леко да се зумира. Бях тук с едни италианци, които през цялото време снимаха диджисколпинг през телескопа с телефона. Да. Въобще не сме приближавали животните. През цялото време снимаха и като се върнаха птиците на Алпите и са издали 80% от снимките там са с телефон. Само да кажа. А то има някакъв начин да го снадиш към... То си има сега, но аз обикновено нямам време. То тогава трябва да си по-спокоен, за да нагласиш точно да влезе в обектива в окуляра на телескопа. И това са, обаче трябва да знаеш, малки такива тънкости, с които да си играеш. Вещи, както и тези, които ходят в природата и гледат птици с биноклите, обърни бинокъла обратно и го гледай като лупа. В същия смисъл ти можеш да си виждаш папилите на пръстите и то много ясно. Така че това е начин да се ползва, за да гледате насекомите, ако някой ги лови или отблизо ги гледа. Това е практически съвет. А кое е най-трудното за теб? Много искам да отговоря на твоя въпрос. Да. Значи, поне моя опит показва, че и в фотографията, като в живота, има едни неща, които ти се получават адски лесно. Да. Всички ти викат, ей, вау, супер, е, браво, така, да. Много добре. Ти обаче по някакъв начин не ги цениш чак толкова много и си викаш, да бе, получиха ми се, супер, че другите ми се кефят, ама аз искам еди кое си. И то не се получава, каквото и да правиш. В моя конкретния случай, аз имам някакъв такъв слабост към вълците. Има едно укритие в източни Родопи, което е известно с това, че там успяха да привлекат вълци да идват да се хранят на мършата, която се слагат там за лешояди, за чакали, за гръбливи птици и идват и вълци. Това е огромно постижение. Тези вълци кой ли не ги снима? Включително колегата Ники Стоянов е водил дечица. Да. Влизат сутринта, тия дечица вътре шумят, говорят, създават така... Не просто два-три вълка, да. Седят няколко часа, идват една годница вълци, те ги снимат с там сапонерките, излизат си и си заминават. Аз съм прекарал не знам колко часове, като редовно ходя и прекарвам по 72 часа без да излезе отвътре. Укритието е 2,5-3 метра дълго, на 1,5 метра широко, на 1,5 метра високо. Слава Богу, има туалет навътре. Да. Но това са 72 часа. Да. Това са 3 денонощи. Нали така? 3 денонощи да. Спа. Без излизане. Тоест, влизам самостоятелно, концентриран съм и чакам само вълците. Ете не идват. Да. Ето.
Това е отговор на моя въпрос. Не е конкретният вид животно. Просто за всеки има... Според мен са виновни децата, смисъл, ако мен питаш със сигурност, те са проблемни. Не, те имат повече късмет от мен. Добре, мисъл, ако някой е супер такъв твичи, смисъл нервак и прочие, смисъл, как контролира, примерно, отново говоря за себе си, в повечето случаи в живота ми, смисъл, може да взема, примерно, някакви хапове и така нататък, така че да съм по-спокоен, нали, малко такова. Това е друга тема, за която аз не взимам нищо, така че... Ами... Какво да ти кажа, ако нямаш достатъчно търпение в този тип фотография, резултата... Да рисува. Няма да е добър. Трябва да рисуваш. Дори от неговия тип фотография, ако рисунките, между другото. Въпреки че са му статични обектите, и там пък и търпението да успееш да хванеш нали, фокуса, да намериш къде е фокус. Мисля, всичко се прави бавно, спокойно. Да. Търпението. Няма бързане, няма отиваме сега за 10 минути, нащракваме и се прибираме. Да, кое за тебе всъщност най-трудният обект за снимане? В смисъл, кой е твой немезис наистина, вълка ли е? Ами в конкретни случаи да, в смисъл не е конкретен вид животно, защото самото е много трудно. Да. Както... Не е технически трудно, просто не ти връзва при него. Явно, да. Но може да се случи така, че някои обикновени видове, които по принцип са навсякъде, доближават се лесно, но са трудни да направиш перфектната им снимка. По една или друга причина. И обратното, да извадиш невероятния късмет, нещо, което се среща рядко, нещо, което се плаши и бяга на километри от хора, ти изведнъж да попаднеш в перфектната ситуация, в правилния момент, правилното място и да извадиш снимката. Ти каза, 70 и нещо часа си стоял в някакъв окоп? 72 часа, като съм го правил неведнъж. А това е... А колко е най-дългото време, когато си стоял в подобно? И 72 часа. Ти колко си стоял? Само по една вечер седял. И съм седял много рядко. Тоест това са три нощувки. При мен е друг тип. Ти въобще не играеш в това. Дори когато ходя да снимам диви животни, както казахте, аз просто вървя и ако имам късмет или са тишина или компанията с която съм, ако са тихи, примерно мечка искам да видя, ходя от 20 кусор години, аз съм виждал 2-3 пъти мечка, хората отият за едни гъби. Да. Това е. Не само късмет, може би. Това с тази мечка беше някаква тема последната една седмица. Вие какво мислите за това, между другото? Следяхте ли новините? Мисля, че е по-добре да ние започваме тази тема, защото... Изпокара се с много хора. Верно е. Не бих казал, че съм се изпокарал. Водихме така... Разгорещен дебат. Разгорещен дебат, да. Правилно ли е, неправилно ли е, така нататък. Да, там е по-къдраво, сигурно. Моето лично мнение е, че винаги трябва да се търси вариант Б. Според тебе? Според мен... според мен това... Няколко са нещата, когато ходиш в гората, не това, че които ги е страх, не ходят в гората там за мечки и така нататък. Просто като ходиш в гората, трябва да се съобразяваш, че навлизаш в чужда територия. Нали, тук ако дойде една мечка и... някой човек нещо е нападна, тя не води другите мечки тук да отмъщава. Просто това е... Нали, така логически, ако разсъждаваме. Значи отиваш в гората, като не искаш да видиш мечки, викаш, крещиш, скачаш. Всъщност не знам за какво си отишъл. Ако си отишъл за гъби, трябва да знаеш, че на местата, където има гъби, защото ако няма, аз понякога си мисля, че ако се избият мечките, то няма да има и гъби. В Гърция сега прочетах, че са забранили българи да берат гъби и да берат билки, защото сега излезе в нашите вестници, защото нашите минават като комбайнери, просто нищо не остава след тях, унищожават местообитанието. Ами те при нас така като го правят, аз чуда тия мечки, после какво... Тоест има според тебе някаква етика, която е на събиране на... Абсолютно. На значи мисли. Като се забрани това нещо ми при нас, ако ги забранат, те казват местен поминък. Окей, обаче аз на местата, където ходим с колегите, в западните Родопи е пак, но местните са много положително настроени към мечки. Като говорим с тях, те ни знаят, казват, ето тук мина през център една мечка, отида нататък. Говори се едно е минал падария местния и нищо, просто всичко. Приятелско отношение към животното. Не ги е страх,
Тук така и така засягаме под някаква форма и част от вашите дейности, не, сравни с природна защита, защото сигурно си има някаква етика, която е свързана с това да навлизаш, нали, в някакви диви места и така нататък. Имате ли вие, нали, във вашия опит нещо, което посредством фотографията може да постигате нещо посока природна защита? Мисля, допринася ли по някакъв начин фотографията ви за тази цел? Смятам, че несъмнено. Значи най-добрият ефект е зрителният ефект. Каквото и да ми говорят, аз докато не го видя с очите си, не мога да го оценя по този начин, както ми го обясняват. Затова за мен е много важно тия снимки, които ги правя, да ги показвам по някакъв начин. Както моите снимки, като цяло не продавам снимки, но дарявам снимки за природозащитни каузи. Тоест проекти, които се занимават с консервацията за конкретни видове, стига да имам такива снимки. Но всичко, което имам, аз за такива каузи го дарявам. Защото смятам, че с този тип визуално изкуство може да се повлияе много силно. И не само на децата, които децата са основният двигател на промените, защото когато настроиш едни деца, че тези красиви животни трябва да бъдат опазвани, че те са важни, а не са просто там нещо в гората, дето нас не ни интересува, тогава цялото им семейство, родители, баби, дядовци, щът не щът, започват да пазят, да смятат, че това е важно. Щом дечицата го харесват. Тоест, но със снимките ние повлияваме не само на младото поколение. Не говоря за моите снимки, говоря като цяло за това визуално изкуство. Затова за мен е важно да бъдат използвани фотографията на диви животни, да бъде използвана, за да се така промотира и да се учат хората, че тези неща са безценни и трябва да бъдат опазвани. И да можем да си променим обществото като цяло, говоря, да си променим мнението, че дивото животно в планината е все повече изтиквано от нас и от нашите дейности в все по-едни крайни места, където не може добре да се храни, липсва му достатъчно партньори и така нататък. И то е принудено да слиза все по-близо и по-близо. Ние сме в контакт с него и стават такива инциденти. А инцидента не е станал, че самата мечка е влязла в селото. Точно обратното. Ние сме отишли там. И нашето мислене трябва да се промени така, че всъщност не веднага да кажа, не трябва да се убие, за да няма инцидент. А да се прецени ситуацията и така да се действа, че да се запазват тези животни. Защото мечките в България не са толкова много. Те не са, тяхната популация не е в благоприятно състояние. Което означава, че ако се запази тази тенденция дългосрочно, говоря дългосрочно, не следващите 10 години, може би много повече, има опасност те да изчезнат. Тоест ти искаш да имаш консервация посредством естетика в някакъв смисъл. Посредством естетика всичко може да се постига. Съгласен съм, да. Съгласен съм. Имам един малко по-технически само въпрос, тъй като имаше много интересни снимки от първоначално твоята презентация, където бяха, изглеждаха, че са относително хомогенни като цвят. И отново, не тук абсолютно като лайк питам. Имаше примерно, не помня какво беше животното, някаква птица, която беше на относително тъмен фон, тя също беше една чапла. Тъмна, може би беше чапла, да? Чисто черен фон. Точно, да, чисто черен. Да. Как подявлите? Ами това е така наречената техника на нисък ключ или недоекспониране. Аз го споменах това нещо. В конкретния случай фона не е абсолютно черен. Но той е в сянка, а на преден план имаме птица, която е изцяло бяла. Тоест, случва се така, че ние трябва да избираме дали да е правилно експонирана птицата, да се виждат всички детайли в нея, но тогава задния фон ще е много тъмен. Или, ако експонираме правилно задния фон, да се виждат всичките му детайли, тогава птицата ще е прегоряла. Няма да се вижда, тя ще е абсолютно бяла, няма да се вижда никакъв детайл. Всъщност аз използвах, като след това с обработката подсилих този ефект, това нещо, че фона е в сянка. Това е един бряг на една дига на Атанасовско езеро. Чаплата вървеше отпред и беше така осветена от... Всъщност не беше директно осветена от слънцето, имаше облаци, но въпреки всичко тя беше осветена, а самата дига беше в сянка. И при правилно експониране на самата птица, фона стана почти черен. Аз просто с обработката
така фино до, до извадих тези детайла, успя да го покажа. Да. Тук, междуто, има свързан въпрос и от публиката, където е, нали, ако имаш животно, което ти е по-скоро с тъмни цветове и пак имаш такъв тъмен фон, как съответно можеш да различиш дефиниция на животното? В смисъл, как можеш да го откориш на този фон? Отново си играеш по същия начин, с блендата, с скоростта. При, при мен точно това е с това водно конче, което ви казах. Отзад имаше едни храсти, които правяха една сянка. С двете водни конче, които бяха там. Това, което беше в полет едно, всъщност черно. Да. Черен фон. По същия начин, абсолютно. Да, проблема е, ако птицата е бяла и отзад всичко е бяло, но аз искам да ви кажа, че тогава навлизаме в арт. Може да направите страхотен художествен кадър с бяла чапла, с бял фон и само очертанията да се виждат. Трябва да ви кажа, че това е, това е голям майсторлък също да се напостигне. По същия начин и с черно, черно животно на черен фон. Само очертанията като се направят, особено ако е контажур, това вече доста трябва да си играеш. Или понякога се получава случайно, но ако, ако знаеш какво искаш, тогава ефекта и, и като се получи, това е много сладко. Тук, междуто, сега като каза изкуство, ти тъй като все пак рисуваш също животни, има ли нещо конкретно, което си видял пълно на живо, което не ти е било хрумнало, че изобщо може да го нарисуваш като тип кадър? В смисъл нещо, което получаваш вдъхновение конкретно от природа, което не би могъл иначе да нарисуваш самоделно. Примерно знаеш за, за дадения вид, не можеш да си го представиш в полет, примерно и така нататък. Постоянно, да. Това е абсолютно постоянно. Имаше... Като завърших факултета и нямаше работа, бяха смутни времена и ходих на един конкурс за аниматори. На Walt Disney бяха дошли в Бояна и изпита беше, дават ти един смърф и ти казват, искаме 10 различни рисунки на този смърф. От, отзад, отпред, усмихнат, тъжен, весел, всякакви такива. Вариации, да. Да. Тогава всъщност ти се замисляш, че като видиш един обект, че той има нещо, което ти не виждаш отзад, т.е. ти трябва да си го представиш по някакъв начин. Същото се случва и в дивата природа, когато правиш някакъв скетч, шарж или там каквото и да е през тръбата, за секунди птицата седи, ти правиш, тя си обръща главата, ти правиш до нея друга скица, обаче тя изведнъж излита. Значи, тук се намесва, може би, понеже при хората това зрителната памет е много добра, можеш да си довършиш до някъде, обаче има неща, които е хубаво все пак да ги видиш, за да ги довършиш, за да си перфектен, въпреки че понякога и с няколко штрихи добрите майстори показват кой вид е или какво искат да покажат или поведение. Така че почти като в фотографията, само че там понякога се налага да използваш, особено пък ако правиш научна илюстрация, задължително трябва да ползваш снимка. Много добър пример даде Асен, който важи с пълна сила и за фотографията на диви животни. Всъщност, един и художник, и фотограф трябва да си познава обекта перфектно и да има много добро въображение. Тоест, познавайки си обекта, ти знаеш какво той евентуално може да направи, а в твоето въображение, когато работи, вече ти си представяш нещата, позите, в които искаш да го хванеш, или начина, по който искаш да го хванеш. Това важи с пълна сила и за този тип фотографии. Предполагам, че и за останалите типове фотографии, но аз за тях не мога да говоря. Да, не, то нали имаше тази история за това, че за да можеш да нарисуваш човешкото тяло, не трябва да познаеш пък анатомията. Не, да... Абсолютно същото. Как ти работят движението? Но при хората, според мен, е по-лесно. Защото ти, първо, хората, които ги снимаш на една сватба, ако ходиш да снимат, не искам да обиждам тук, нали, колегите, но при хората е съвсем различно. Значи, първо, те виждат, че са снимани. Тези, които не виждат, понякога откриваш едни физиономии, които са много интересни, цели истории може да се разкажат. Но в дивата фотография, фотографията на дивите животни, не можеш да оставиш обекта, застани така, направи тая поза, вземи еди какво си. Това е майсторлъка. Ти да го хванеш този момент, а не ти да композираш. Нали? То зависи вече какво искаш. Тоест, първо да познаваш обекта и после да си предвидил. Да, да, точно какво искаш. Какво той може да направи и ти кое от това, което той би могъл да направи, си искаш да хванеш и да си готов да го направиш.
В смисъл, да си подготвен и да го очакваш този момент. То това е свързано с това, което спомена по-рано, за да можеш да отгаднеш в коя посока ще излети. Съответно, нали, ака лептицата супер ще лети, нали, има някаква серия неща, които могат да подготвят съответно. Абсолютно за така е. Звучат, нали, звучат много смешно, нали, така, особено когато се говори в среди, в които не са ясни тия неща, много смешно звучи. Не? Дори на мен би ми звучало смешно, но всъщност това са малките детайли, които правят общата картинка. И ти, ако ги познаваш тези неща, ти всъщност четеш като дивата природа, като една отворена книга. И знаеш, тук сега е минало еди какво си. Там има еди какво си животно, то в следващия момент ще направи това. И то прави следващия момент и някои хора около теб. Вау, ма ти как го позна това? Ми, няма нищо магическо в цялата работа, просто дълги години, часове, прекарани в наблюдение, в четене, в изучаване на природата. Ето, това си е натурализъм, нали, в крайна сметка. В смисъл да си познаваш. Което не означава, че всеки път ще познаваш. Да. Не. Да. Обикновено в повечето пъти няма да успеш. Да. Понякога, значи подобряваш шансове. Колкото и да си подготвен. Да. Понякога птиците имат запек. Понякога птиците имат запек. Наистина, имат, съгласен съм. Да. То сигурно и на сватбите се случва. Това няма значение. Да. Да се върнем между другото на темата. Така и така минахме през запека. Говорихме за колегата, който ще те припикае. Има ли други такива екстремни ситуации, които са ви се случвали? В смисъл, случва ли се при някакви бури, някакви неща, които са по-скоро в посоката не е толкова трагикомични, а в посока, нали, опасни? Значи, прекарваш ли време сред дивата природа е гаранция, че ще се случи нещо. Дори нещо, което би могло да бъде опасно. Дали ще застигне някой град като орехи и с опасност да ти потроши колата. Дали ако отидеш в Африка няма да имаш близка среща с мъжки слон, който минава на 10 см от колата. Или те положат кърлиш. Като преди това, нали, всички са избягали, а на вас са ви казали, не, вие нямате време да бягате. Стойте вътре и не мърдайте. Колата е отворена отгоре. Един огромен мъжки слон просто решава да се изнесе и да мине. От едната страна има ограда, от другата страна има нещо друго и той просто трябва да се вклини между колата. Просто най-първичният страх, който съм изпитал, и то не мога да го определя точно като страх, а като един невероятен респект към това, което минава. Тази природна канара. И този слон, нали, има един лав слон в стъкларски магазин. Около колата имаше някакви неща. Спомням си, че имаше една кофа, която някакви работници зарязаха в последния момент и се чупиха, защото охраната каза, идва един от слоновете, ще мине тук между там сградите и колата. И те зарязаха кофата. Значи този слон мина перфектно. Прескочи кофата, мина на 10 см от колата. Не докосна нищо. Еми, явно бил вече в стъкларски магазин. Аз бях поне половин час след това така. Там, между другото, по такива екзотични места имаме и въпрос, който е относително свързан. Нали? Ти, за да познаваш по-специфични такива животни, които са ти приема в саваната и така нататък, или приема реали, където не си бил до момента, подозирам, че имаш нужда от някакви гидове. Нали? Съответно, трябва да работиш с някакви хора, с които познават по-добре района от тебе. Как по дяволите да стигаш до подобни хора? В смисъл, с просто някакви местни ли не имаш, или съответно имате някаква група от хора и контакти и така нататък, с които се свързвате, така че да може да ви навигират в подобни местности? Принципно, има ли желание, има и начин. В моя конкретен случай е чрез познати, случва се някои от пътуванията се случвали и с местна компания, която съм намерил онлайн. Просто реших да се доверя на местната занийска компания за едно кратко сафари. Което крие рискове, защото ти не знаеш кой си от другата страна, но всичко беше перфектно. Другите неща бяха чрез препоръчени. През този познат, през онзи познат, дадени някакви контакти. Но в Африка, например, на самостоятелно снимане на диви животни няма как да ходиш по ред причини. Едната е, че голяма част от животните там са в национални паркове. Те не се разхождат така свободно из цяла Африка. За съжаление, дори и там вече всичко е зад граници, но голяма част от тия животни са опасни. Ти не можеш така да си излезеш свободно да си ходиш. Трябва някой да те заведе, който е авторизиран. Другото е, че ако искаш сам да ходиш, това е свързано с шофиране в Африка. По-голям сървайвал от това едва ли има.
Аз не знам дали бих се наел да шофирам в Африка. Остави на страна, нали, начина на шофиране и опасността, която може да се случи, да, нещо ти спретна, но това, че там няма, де-факто няма пътища, повечето са Макадан. Ти не знаеш къде отиваш. Тоест ти 90% от времето, което имаш там, за да снимаш и да се наслаждаваш на дивата природа, трябва да го изгубиш в логистика. Да се чудиш карти да гледаш, або тук ли трябва да мина. Абсурд да питаш местните хора, защото ще стигнеш в точно обратната посока. И логистиката е основният проблем. Нали? Там няма знаци, няма нищо. Няма, всичко е Макадан. Нали? Да, трябва да знаеш къде отиваш, за да застигнеш. Когато не знаеш, използваш услугите на местни хора, които знаят. Е, казват се това по една вляво, нали, през реката и след това виж къде стигна. Тук, между другото, като спомена за странни физиономии при хора, снимаш пилм в някаква сватба и някой, нали, нещо не е разбрал, че го снимат, прави някаква пилм, яде фастъция, някакъв ужас се случва. Къса си ризата. Със сигурност, къса си ризата, пада по лице, нали, смисъл стандартните неща, които хора правим на сватби. Имаш ли някакъв еквивалент при животните от, в този смисъл? Идете ме, има ли някакви такива сигнали, които примерно те дават? Не толкова, нали, че изглеждат смешно. Идете ми, неща, които им придават някакво обяснение за поведението в момента. Примерно, че са притеснени или че са щастливи или че нещо такова. Смисъл, може ли да го познаеш по някакви, да, действия? Да, да. Почти всички животни го правят. При една пеперуда сутрин, ако ходите да я снимате и още е студено или има руса по нея, и тя са затворени крила, покрита е с руса, чакате светлината да дойде, защото не е достатъчно светло. Малко като е нагрее слънцето или може да я снимате вече с русата, но като дойде момента малко преди да излети, пеперудата започва да си отваря, да си затваря крилата. Като много от тези високопланинските, примерно пеперуди, които повечето са тъмни, за да могат да приемат светлина в малкото моменти, когато има иначе облачно, вали и така нататък. Как оцеляват в това време, не знам. Но е много интересно, примерно като духа вятър и тя не седи така нагоре, вертикална. Примерно вятъра духа и тя си е застанала ето така, но освен това събира и светлината. И когато е малко преди да излети, изправя се, прави няколко такива движения и излита. Нали? Това е примерно сутрин по същия начин, като я нагрее леко слънцето и тя вече първо си отваря крилата, за да я напече и отгоре. И пак няколко движения и излита. Това го правят постоянно. Може би е добре да поясним за публиката, че всъщност безгръбначните, заедно с лечугите и земноводните, са студенокръвни животни, т.е. те не могат сами да регулират температурата си и са зависими от температурата на околната среда. Т.е. колкото е по-ниска температурата, толкова те са по-неактивни. Когато се дигне температурата до определена ниво, тогава вече процесите в тях започват да... Почват се случват неща. Да, и те стават активни. Да. А тук, ако говорим вече примерно за топокръвни, не примерно за някакви хищници и прочее, най-вероятно си снимал. Има ли отново от тези знаци, които примерно бих ти казали, може би не трябва да снимам сега този алигатор? Мисъл, по-скоро ще изчакам 2 седмици. Мисъл, има ли някакви такива неща, които ти дават отново някаква аларма, че може нещо да е опасно, че не трябва да се приближаваш така нататък? Въпреки колкото и да си предпазвам. Така, говорим за такива животни, там има ясна граница. Докъде можеш да ходиш, докъде да не ходиш. Естествено, ако не си някакъв екстремист, нали, който живее в някакъв сървайвал. Да. Та има ясна граница и казано е, има разпоредби, не можеш да излезеш от колата, не можеш да стигнеш по-далеч от тук. Това е. Но, примерно, ако говорим за нашите ширини, тук, както споменах в моята презентация, че всички видове животни имат някакъв, следват някакъв цикъл в живота си, годишен цикъл. Тоест, например, при птиците, те не са в това прекрасно оперение целогодишно. Те са само в по време на размножителния период, т.е. началото на размножителния период, тогава са в най-блестящото си оперение. Ако отидем да ги снимаме след края на размножителния период, те няма да изглеждат чак толкова блестящо. Например, след края на юли месец, август месец, започва така нареченото линейна или смяната на перата преди миграцията към Африка. И
някои много цветни видове, така загубват част от блясъка си. Слава си, че да те не иска и се тръгват. Не, че пак няма да е хубаво да ги снимаме, защото ще ни дадат много емоции, но има разлика дали ще ги снимаме през април месец, май месец или август. Някои пък видове за през размножителния период добиват специфична окраска, козина допълнително, пера дълги. Тоест, това е търсения ефект. Нали? Това са все такива детайли, които същото важи и за света на насекомите. Нали? Кога може да се снимат гасениците? Ми само в определен период. Има някои гасеници, които изглеждат невероятно. Но можеш да ги снимаш. Аз много такива познавам даже. Да. Тук искам отново да избягам, нали, в някакъв по нали, danger въпрос. Имате ли примерно някакви случки, където окей, да кажем, че не е вследствие на някакви хищници и така нататък, но нали, е имало някаква опасност от животните, които са снимали. Сега изключая слона, нали, който не ще да ти стъпи на лицето. Има ли примерно някакъв допир с змии, с паяци, с такъв тип неща, където е трябвало по някакъв начин да се справят с тази ситуация? Постоянно се случва. Да, имах една случка на Киркини. Там, за тези, които не знаят, местните отглеждат биволи. Ага. Понеже е подходящо за, нали, влажно, има много трева. Биволите обичат такива влажни местообитания. Местните гледат доста биволи, които са пуснати на полудиво състояние са. Биволите са доста по-така страхливи от кравите и доста повече проявяват агресия. Отидохме с един мой приятел рано сутринта, опънахме си едни камуфлажни палатки до накрая на едно мъничко блато да снимаме едни птици. И по едно време, както си снимане, аз започнах да усещам един тътен. Има тътен, нещо вибрира. И започнах да се услушам какво може да се случва. Тътена започна така да се усилва, към него се добави и приглушен рев. И аз в един момент се усетих, че стадото биволи е подплашено и тича в нашата посока. Там големи дървета нямаше, ни храсти и тук там е някоя... Колко килограм е един биво? Това е нещо сериозно. Няколко стотин килограма. Да, да. Може би възрастните биволи стигат до 500 и повече. Да. Но стадо биволи, което тича на пълна скорост, и ние сме двама души в камуфлажни палатки, които са съвсем... Като валяци ще ви отнесат. Бяхме с Светлио Спасов, изскочихме като тапи от тия палатки. Слава Богу, в последния момент биволите просто така свърнаха цялото стадо. Стадото беше няколко стотин добичета. В смисъл, чувство беше като в африканската савана. Ти можеш ли ги надбягаш тях, прямо? Не мисля. Тегавко. Тегаво ще бъде, да. Дам, чета, имам един последен въпрос направо и за камералата. Дали според вас да си направи вече най-добрата снимка, което може да се направи. Аз не познавам такъв фотограф. Да. Или поне имате ли такава, която в портфолиото ви в момента има тази заявка, че е една от най-добрите снимки? Не, аз нямам такова. Аз също не мога да кажа. Има снимки, които известно време така ми гаделичкат. Не, готова ми удовлетвореността, че съм успял да направя това, което съм си мечтал доста време, но много бързо се изпарява. Така след няколко седмици, няколко месеца и не, вече търси следващите, да. Вече тая, да, супер е, много е яка, ама тя беше от миналата година или от по-миналата година. Вече изтъркало се вече. Да. Ами добре, пожелавам ви, момчета, да успеете да си направите най-яката снимка, която някога сте успели, като последна. Не е защото ще ви изгази, нали, серия биволи и така нататък, да се надяваме. А, нали, да имате все пак опция да направите серия различни опити. Още доста напред във времето. Благодарим. Благодаря ви отново, че бяхте нашите гости. Да се надяваме, че беше интересно на всички, които слушаха нас. Аз мога ли да кажа само нещо? Да? Сега се сетих това, което говореше Иво, като завършек, може би, на целия разговор, понеже стана дума и за морала в, не само в фотографията. У нас се наблюдава хубавата тенденция младите хора вече да ходят в природата и да се учат да я разпознават. Това не, почти винаги го казвам. При нас традициите са да отидеш някъде, да дадеш кебапчета, да се прибереш, да кажеш, че си ходил на Рила, на Пирин, на Мусала. И това е. В Западна Европа, в Австралия, Америка, хората от малки със семейството отиват и гледат природа. Дивата природа, малките да открият. Понеже това постоянно се случва във Фейсбук, размазали змия, бръмбърче, значи при нас като видиш нещо да мърда и веднага трябва да го размажеш.
Защото така ни учат, че змиите са опасни, ще ни изядат, че ни нали, насекомите са, да. Сега има такива насекоми, кърлежи, комари и така нататък. Окей, обаче човек трябва от малък да се учи да е натис с природата, да я разпознава, вървейки там, да знае защо се зарежда с енергия, да чува гласовете на птиците, да знае какво пее, да вижда следите долу, да вижда какво животно е минало или акотата, понеже повечето от бозайниците така се разпознават, понеже са нощно активни. И образованието, където се намесва също и фотографията, и рисуването, и говоренето, показването, много е важно да се започне у нас хората от малки да знаят, че трябва да имат положително отношение, че сме част от природата, а не тя е част от нас. А какво би препоръчал, особено на родители, защото аз видях, че има хора с деца и така нататък, какво би препоръчал да правят като подход? Мисля, окей, те може да имат родителите някакъв интерес, могат да искат да покажат на децата си, но как? Да ги водят на такива образователни лагери, да ходят, дори да кажем и в природонаучния музей, да научават разни неща, не само в музея. Ако може по възможност да ходят на места, където някой човек може да им обяснява, да им отвори очите, както на мене ми отвориха, както се казва, очите за много неща, които те са наоколо, около нас, обаче когато не ти ги покажат или пък някаква птица лети, как разпознава, че еди къв си орел? Ами, не знам, това съм правил цял живот и я разпознавам. Така че трябва да се научим да живеем заедно с природата, а не да... Защото в крайна сметка сме част от нея, да. Точно така. Само да допълня това, което каза Асен. У нас има вече доста природозащитни центрове, така наречени, които се занимават точно с това нещо. Да. На посетителите да разясняват, да говорят, да показват. Такива центрове има в Източни Родопи, в Маджаров. Там всеки, който се интересува, може да отиде заедно с децата си да научи за лешоядите, за кратера на Маджарово, за биоразнообразието, за важността на биоразнообразието. В Влахи край Кресна има такъв природозащитен център за едрите хищници. Тоест там може да се научи за мечките, за вълците, с какво са важни. Природозащитният център на Пода, край Бургас, защитена местност Пода. Там се водят такива курсове за посетителите, за птиците. Ето биоразнообразие. Така че, ако щеш дори в Софийския зоопарк, има такъв отдел, който се занимава... образователен център, който се занимава с деца и подрастващи, нали, с тяхното образование. Всъщност, у нас природозащитните организации се занимават много активно с децата. Има дори опити да се влезе в... създадени са помагала, учебни помагала, които дори не опитим, те влязоха в учебната система. И то са помагала, които са създадени от природозащитни организации. В смисъл, основното е промотирането на природата, нейната важност, как ние да се държим с нея и така нататък. Още от ранна детска възраст. Така че тези неща ги има и тенденцията е все по-положителна, като изключим такива моменти с мечки. Да. Те ще се случват, нормално е да има такава. Тук винаги ще има търкане. Че, нали, каква е първоначалната ни реакция? Това, което ще е полезно, подозирам, момчета, ако имате препоръки конкретно за такива места, линкове и така нататък, евентуално да пуснем в ивента ни, сега след събитието, мисля, че ще е полезно за всички, които биха искали да замъкнат съответно децата си или, нали, своите по-малко мачур половинки и прочие приятели, които също са животни, да видят, нали, интересни неща и евентуално да чуят, нали, някакво функционално обяснение, съответно как работи природата около тях. Добре, хора, беше ми много драго. За мен беше удоволствие. И за мен също, благодаря.